Чичо ти Бенџи фараона. Тумаре мулен када збуеа кана. Аме одуи шампиона. Бенеламо какос Бенџи фараона. И както е Осман барона. Ще ви наминем като светкавица с 4 двойки Бенџи или с 4 дрилетови Осман. Не ядосвайте, че не ви познавате Осман барона. Е дека коса е Бенџи фараона. Чек, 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 яс. 4-8 бензин, самолет. Позни ги малко на мене. Пак казвам, че чакат ви. На старта чакаме ви. Аре, барона! Ако има желаещи ти да се покажат, дай оньоне. Хей, кай ме како са исиам. Будха злодес, а часа туменге. Одуй шампиона бака, ронзарен тумен. Това за светкавиците. Има ли желаещи? Не ви виждаме. Чакаме ви на старта. Чакаме ви на залата. Ако има желаещите, ајде, Бенџи, манге Осман, демука збојчио крамутевицес. Като светкавите сте шампиони. Фю, фю, виждаме и ви вдикаме. Чакаме ви с 4 двойки и с 4 брилентови. Ој, но не пенела, Осман, о Бенџи са, о шампиона! Дај о Бенџи си Осман! Като машини чакаме! Това са двамата шампиони, 10 двамата с двойки и трилендови. Най-мощните! Хей, най-мощните! Познаваме си колоните, познаваме си стопалата, познаваме си виж понтите, а ние не се страхуваме, давам ригас. И казваме за бургаско луканице, казват, наказваме душманите, че иблат най-мощните момчета.